Благодаря, господин председател, госпожо комисар. Когато говорим за Косово, трябва ясно и твърдо да отстояваме принципите на демокрацията и равнопоставеността на всички национални общности. Дълбоко обезпокоително е, че подписката на близо 500 граждани, които исторически се самоопределят като българи, все още не е разгледана от Косовското събрание. Това мълчание подкопава доверието в ангажимента на Косово към правата на малцинствата. За съжаление, все още огромна част от българите в Косово са записани като горани в Конституцията, а са етнографска група, неразделна част от българският народ, а не отделен етнос. Не мога да подкрепя изисканата в доклада фиксирана квота от 50% за жени и мъже в изборните листи. Законодателството вече предвижда праг от поне 30% за всеки от двата пола. Представителството трябва да бъде справедливо, но да проистича от свободната воля на гражданите и качеството на кандидатите, а не приоритетно от полова принадлежност. Оставам загрижен и от натиска над Прищина за приемане на разпоредби, които противоречат на обществените нагласи. Не бива да използваме доклада като инструмент за социално инженерство. Всяко общество има правото да развива законодателството си съгласно своите традиции и правни принципи. Отчитаме напредъка на Косово по отношение на някои направления на транспортната свързаност. Работата обаче трябва да продължи и добри резултати да бъдат отбелязани и в железопътния транспорт. Добри транспортни връзки са предпоставка за икономическо развитие на целия регион. Благодаря.